Така. Hell's Kitchen Аламони. Царя на палачинката в Сейшелите. На остров Махе. Как беше? Махе, точно. Махе. В центъра на хола прави палачинки без аспиратор. За спалнята си. Направо в спалнята си до леглото. Мой петя е мечтата, ставаш, веднага си на бутона правиш палачинките и пак си Да. няма да излизаш от стаята. Центъра на кухнята. Тя ще освети в червено, бе, май няма много батерия, или? Ами защото така да питаш. Гледай да не ти загори палачиката. Саша я дигна по-нависоко. Те много кафенички станаха, бе. Добре са, бе, и миналия път бяха. Това не е с ръжено брашно. Не, с шоколад. От шоколада, да. Сейшелски шоколад. Hell's Kitchen ряпа да е. Hell's Kitchen в Сейшели. Без миксер палачинки и без олио. И без масло. Или има кокосово масло? Има ли? Няма. С олио. Няма и олио. Маслото е 3,6%. Кажи рецептата, Мони. Няма масло, бе, това е се. Не иска да си каже рецептата. Тя е Палачинките ще корпоративна станат тайна. много добре. С сейшелско сладко на сирене фета. Скоро. Да, прекарано с кораб, не знам откъде. Само името му е фета. Нищо гръцко не е в него. Пуста ли си видео въобще или не? Пуснал съм, ама то мига в червено. Може би батерията му е слабичка, ама ще записва си. Как? Да видя ли да ли записва? Сам я виж записване въобще камера. Справя с вечер. Значи после да се гледа. Какво стана, бе? Абе, записва 2 минути, бе. В екомод е влязла. Да. Имам да записвам 3 часа правя на палачинки. Сигурен ли си? Давай, давай, включи на втора. Какво стана, бе? Пършка чиниите за повече. Колко направи с един такова? Май, сами пари. Пари, да, прясна. Така, това ще бъде излъчено по YouTube. Стрим от 66-те. Няма, ще бъде на запис, няма да е стриминг. Така че ще рекламираме Hell's Kitchen. къщата на капитана. Не, вилата на капитана Патрик. Капитана е Патрик, не го знам какъв е. Нямаше инфо за него. Но това е вилата на капитан Патрик. Намира се точно до брега на Индийския океан. Криси, мама, легна ли си? Шеф Мони е на главния артист. А оператора? Оператора е баща му. От поколение Хикс. Ако искате да си готвите в тази вила на капитана, носете си аспиратор, защото няма тук в стаята, нито никъде в цялата вила. Ако искате да се умеришите на яденето, дето сте яли, тук е момента. Няма никакъв аспиратор. Всичко се прави на живо. Ядеш и после дрехите ти миришат пак на това, дето си ял. Иначе кухнята е топ, топлона е много добър, но аспиратора малко липсва.
Ако не сте си ароматизирали дрехите, сега е момента, донесете ги, ще ги ароматизираме на палачинка. Даже не могат да се отворят и прозорците, защото няма комарници. Но не е проблем. Комарите не са много големи. И мухите са малки. Но не е желателно да отваряте прозорците, да се отмирисва, защото влизат вътре в стаята. Видим, че си има всичко. Микровълнова печка. Подклоните ви ги показахме. Има си Няма да ядеш повече храна. кухня в хола. Всичко е чудесно. Хладилник, вентилатор много голям, който разнася навсякъде миризмата, във всички спални. Заповядайте тук. Ако ме питате 6 от 6, давам номер 5+. Аспиратора само е проблема. Няма аспиратор. И телевизора е само за красота, той не работеше през цялото време, не можахме да го включим, не знам защо. Явно трябва 2 висши, едно не стига. За сега това е от къщата на